Здравейте хора! Днес в този клип, съжалявам за това, в този клип всъщност днес ще покажа как да си смените паролата на интернета. Ако някой ви разбира и може би ви бъгва целият интернет, фаща ви постоянно, как да сложите край на това нещо. Много е просто и много е лесно. Ето, това е един клип, в който може да разберете как да смените паролата на интернет. Сега, тук пишете, значи всъщност така, чакайте да ви заредим. Тук пишете 100, нали това, което аз ви показвам, 192.168.0.1. Ако не ви стане с това IP, пробвайте с другото, което е това IP. Ако ви стане с първото, ако ви стане с второто. Така. Сега ще трябва да чакате да ви заредим. Това е за TP-Link рутирите. Мисля, че става с други рутири, но не съм много сигурен. Така. Welcome пак. Съжалявам за това. Но трябва да влезете тук. Трябва да влезете в един друг сайт. Сега ще го покажа. Ще спра видеото и след малко ще да... Така. Влезете в това нещо. Този сайт. Ще го има в описанието. Не мога да обясня... Да. Значи... Пишете, на мен ми става 192.168 на 0.1. Това на мен ми става. Ако не ви става на вас, пойте тук вместо да е 0, да е 1. Да пише 1. И ще трябва да влезете в един сайт. Сега след малко ще влезна, може би. Тук ще ви изпише едно нещо. Изисква се удостоверение на самоличността. Изисква се потребителско име и парола за този сайт. Нали така? Връзката ви с този сайт е не по-правителна. Потребителско име и парола. Така, тук има един малък проблем. Но сега този малък проблем ще го решим. Пишете админ. Това е за TP-Link рутирите. Който не е на TP-Link, това е админ. И тук отдолу паролът също е админ. Това е за TP-Link рутирите. Който не е на TP-Link рутир, трябва да речем, ако сте на Булсат, трябва да попитате Булсат каква ви е потребителското име и паролата. Ако сте на MTL, трябва да попитате MTL какво е потребителското име и паролата. Това е за TP-Link. Който не е на TP-Link, трябва да пита... трябва да попитам, да речем, ако сте на MTL, ако сте на Viva.com, така. Нали, разбирате ма. Искате вход, след като пълните вашите ни работи. Така. Тук ще влезете и ще ви изпише това. Тук отгоре и ще влезете в този сайт, който е сайтът на TP-Link. Ето, както видите, влизаме. Стана 4 минути, нищо не сме направили. Така. Реално, когато снимам, малко ме бъгва интернета. Така. Сега. Като влезете тук, искате URLs. Така. Първото Settings. Така, първото е Settings, тук да ви пише вашето име, какво да е вашето име на рутера. Може да го напишете, аз не искам, искам това да си ми е. Натискате Save. След като натиснете Save, нали, тук ще ви изпише, че трябва да рестартирате рутера. Аз после ще ви покажа как се рестартира.
Нали искате сейф след това. И нищо не барате. Нищо. Тук ще ви изпише едно синьо, ама няма да го барате него. След това искате тук отдолу. И тук ще трябва да си напишете и паролата. Аз съм си написал моята парола, не искам да е така. И вие ако искате да се смените, искате сейф тук. Натискате сейф. Така. Това тук ще ви влезне. Натискате ОК. След това тук отдолу ще ви изпишем Web и Dark Design. Ще ви изпиша тук отдолу също едно нещо и тогава си едно синьо тук. Ще го натиснете и рутера ви се рестартира и паролата е сложена. Аз понеже няма как да си мина паролата и да си я сложа и така да ви покажа. Защото простата причина е, че аз съм си сложил вече желаната парола и желаното име и не искам никой да ми ги такова, да си ги сменям. Трябва да натиснете сейф на името, сейф на паролата и отдолу трябва да си рестартирате рутера от синьото. Надявам се да съм ви помогнал. Ако съм ви бил полезен и сте харесали клипчето, харесайте, коментирайте ако има нещо. Ако не сте разбрали, ще направя друг клип по-ясен, от който да разберете малко повече. Чао!